Добро утро отново. Ще се завърнат ли десните в управлението на страната или по-удачната им роля ще се окаже отново тази на опозиция? Продължаваме с лидера на Движение България на гражданите Меглена Кунева. Здравейте, госпожо Кунева. Един от любимите ви автори е Кафка. Цитирате го непрекъснато. Не, само веднъж. Не е само веднъж. Не е само веднъж. Дори предложихте индекс на Кафка да си направим, за да мерим, как да кажа, абсурдите в публичното говорене, на които сме свидетели. Веднага ви питам, абсурдно ли беше поведението на лидера на ДСБ Радан Кънев през изминаващата седмица? Не бих го нарекла така. Той изрази себе си като лидер на Демократи за силна България. Оценките за поведението на всяка партия най-напред се дават вътре в самата партия. Това е много силен белег дали наистина чуваш това, което членовете и симпатизантите ти говорят. Аз не съм чула господин Кънев да бъде упрекнат от своята партия, така че очевидно. ГЕРБ излязоха с една много остра декларация. Нарекаха поведението му безотговорно. Поведение, което пречи на случването на една бъдеща коалиция. Госпожо Марчева, не дайте да ме изпитвате по това какво е казал ГЕРБ или какво е казал някой друг за ГЕРБ. Аз не ви изпитвам, аз ви съобщавам просто какво е казал ГЕРБ. Това е факт, който на мен ми е известен. Аз също чета. Но смятам, че след това имаше така коригирани изказвания и от двете страни. Трябва да създадем добра атмосфера, включително и през медиите. Вие сте медиатор, за да може да има един нормален разговор за съставяне на бъдещо мнозинство, може би и за съставяне на бъдещо правителство. Но спокойният тон помага. Спокойният тон обаче, за съжаление, липсва, поне за сега. В контекста на това, което говорим, вчера беше тук Вежди Рашидов. Да, той не е член на ГЕРБ, но все пак името му през последните години се свързва с ГЕРБ. Много, как да кажа, епитети по ваш адрес, че сте миш-маш, че нямате център, че излъчвате разнопосочни Ако искате, не питайте за реформаторския блок и аз ще ви обясня. Но ще ви обясня независимо от това, кой какво говори отвън, защото вие сте длъжни и давате трибуна на всеки. Чувате ли разногласието в този блок или разногласието, да кажем, го чувам аз, защото не съм добре със слуха? Аз смятам, че вие сте много добре със слуха. Факта, че ме каните да говорим на тази тема, е достатъчно добър знак за това. В реформаторския блок винаги сме успявали да вземем единно решение. Нека да ви кажа, че това е все пак една новосформирана коалиция, която е само на година и малко и успя до тук да се яви единна на европейските избори, успя да излезне с няколко декларации, успя да излезне с програма, успя да излезне с основни начала и успя да излъчи един екип, който говореше доста Има ли разделителна линия в реформаторския блок по отношение на ГЕРБ? По отношение на това какво предстои да се прави с ГЕРБ и какво трябва да се прави с ГЕРБ? Коалицията с евентуалната коалиция, ако ГЕРБ направят стъпките с ГЕРБ, е нещо, което е разделяло и продължава да разделя мнението вътре в реформаторския блок. Не говоря за лидерите, говоря за членовете и симпатизантите, защото ние отразяваме тяхното мнение. Аз абсолютно си давам сметка за това. И това беше причината в България на гражданите още преди 2 месеца да обявят, че ще има вътрешно-партиен референдум, за да може хората да кажат. Вашите членове гласуват. Ние приключихме с електронното гласуване. Оказа се обаче, че електронното гласуване създава проблеми, защото не всеки има IP адрес и затова тази седмица ще има и ръчно гласуване. Само да кажем, два са въпросите на това на този вътрешен референдум. Съгласни ли сте реформаторския блок да участва в коалиционно правителство в рамките на новия парламент? И втори въпрос, с кои партии, като този въпрос е отворен? Сега вие казахте, че около 70% от вашите избиратели са гласували, вече са дали отговор на този въпрос. Да, остава да видим колко ще гласуват. Няма да ми кажете резултатите, вие имате, как да кажа, своите причини за това. Кажете ми тенденциите обаче, кои са? Какво показва до тук гласуване? Тенденциите са, че хората са абсолютно наясно, че правителство трябва да има, че това правителство трябва да издържи и то трябва да издържи един пълен мандат, защото иначе няма как да излъчим стабилност. Никой няма да дойде да инвестира в България или да остане да инвестира в България, независимо дали е български или чужд инвеститор, ако нещата ще се сменят и всяко следващо правителство ще има собствени идеи. На нас страшно много ни трябва котва. Трябва ни стабилност. И тази стабилност наистина, може, аз чух преди малко вашия предишен събеседник, тази стабилност трябва да бъде наистина широка. Смятам, че такива знаци се виждат в парламента, защото просто избирателите го искат. Избирателите ви искат стабилност и още като тенденция или това е? Предсказуемост и разбира се тези реформи, заради които са членове и симпатизанти на съответните партии. Как самата вие гласувахте на този референдум?
За ли Значи, сте вота, аз съм го казвала много, много пъти в последните дни. Според мен, ако се постигне съгласие по основните компоненти на едно бъдещо споразумение, знаем какво е важно за Реформаторския блок, знаем какво е важно за ГЕРБ. Ако се намери пресечна точка за здраво правителство с ясни приоритети и с ясен и стабилен мандат, аз смятам, че това е разумно за страната. Вие имате, как да кажа, реалистична преценка обикновено за нещата. Какъв е шансът да има кабинет между ГЕРБ, реформаторите и Патриотичния фронт? Шансовете са малки или шансовете са високи? Тази седмица ГЕРБ ще проведат своите вътрешни разговори. Много зависи от тях. Защото вие казвате, че съм реалист. Надявам се, че това е похвала. Нека да погледнем истината в очите. ГЕРБ е мандатоносителя. По Конституция те са тези, които трябва да направят състава на правителството. Вие ми кажете от ваша гледна точка как изглеждат нещата. От моя гледна точка зависи как ще се развият разговорите вътре в ГЕРБ. Разговорите вътре в ГЕРБ, какво означава това? Това означава техните членове, тяхното ръководство да е абсолютно убедено, че онези най-важни реформи, които предлага Реформаторския блок и които, впрочем, са продължение и на това, което прави служебното правителство. Например, в областта на съдебната система, те вече имат обявена реформа, могат да продължат. За вас съдебната реформа е важна. Казахте го стотици и десетки пъти. Какво ви казва лидера на ГЕРБ Бойко Борисов през страниците на пресата? Каква реформа в съдебната система искат реформаторите? От времето на Костов или от времето на Иван Григоров? Веднага мога да ви отговоря. Не от времето на господин Костов, не от времето на господин Григоров. Те са направили неща, които са считали за необходими тогава. Искаме такава реформа. Искам такава реформа, която да направи така, че всеки човек и всеки бизнес да се чувства нормално и спокойно в България. Тоест, аз искам правосъдие и икономика да могат да вървят заедно, защото няма друг начин да се създадат работни места и сигурност в страната. Искам реформа, която да направи така, че механизма за наблюдение на страната да падне. Искам реформа, която да направи така, че Шенген да може да се случи не само технически. Госпожо Марчева, разрешете ми една много кратка реплика тук. Може би края на годината в Румъния ще падне механизма за... ще могат да влезат в... Не, ще могат да влезат в Шенген, извинявайте, по отношение на речните и може би морските граници. Което означава, че тяхното пристанище Констанца ще вземе всички товари, които в момента се разпределят между Констанца, Бургас и Варна. Ето за това става дума. Разбрах ви. Аз съм против, казва господин Борисов. За да се направи така реформа, трябва широк консенсус с съсловните организации, прокурори, съдии, следователи. Съгласна съм. Трябва да говорим с тях. Така е. Двете причини, поради което ГЕРБ прекъснаха преговорите с вас, реформаторите, са липсата на юридически гаранции за стабилността на реформаторския блок като политически субект. Дайте да обсъдим това. Нищо подобно. Изпратихме до господин Борисов още в петък извадки от нашите документи, които ни държат заедно. Това е нещо като договора за присъединяване към Европейския съюз, нали разбирате? Може да сме пет. Изпратили в петък. В петък. Така? Може да сме 5, но ние имаме много, много ясни взаимоотношения помежду ни. Не бива да се страхуваме, че сме 5 или че ще станем повече партии. Всъщност, като изборна коалиция се явихме повече за самите избори. Това са неща, които се случват в Европа. И ние все още имаме страх, защото не е типично за нашата политическа действителност, но уверявам ви, ще става. Още нещо. Точно в този формат ние вече формирахме, пак в петък, да, мисля, че беше в петък, пак формирахме нашата парламентарна група. Имаме 23 парламентаристи, които са се подписали под единни начала и че искат да са част от Реформаторския блок и от групата на Реформаторския блок. Никакви спекулации на тази тема. И още една новина. Във вторник представители на Реформаторския блок от България на гражданите ще бъдат Димитър Танев, Найден Зеленогорски и Бисер Манолов. Са поканени на среща. Има и още колеги, господин Мартин Димитров, по всяка вероятност също ще се присъедини, ще отидат да преговарят, да направят първи разговори в финансовото министерство за актуализацията на бюджета. Ако на Реформаторския блок не се гледаше като на единен субект, това нямаше да се случи. Но съм готова да дам допълнителни гаранции за това, че Реформаторския блок е единен. Аз говоря, разбира се, в момента като лидер на България на гражданите, но стоим абсолютно стабилно. Въпросът е кой? За модела кой? Това е, което ядоса колегите ви от ГЕРБ. Какво искате? Не чухте ли ясен отговор на въпроса кой? Не ви разбирам. Въпросът кой, който задавате? Срастването на политическа, икономическа и медийна власт.
Това е втората разделителна линия, защото преговорите бяха прекратени заради вашето упорство да разберете отговор на въпроса кой. Нека да го преведа така, че да го разберат всички и да знаят, че той е свързан наистина с начина, по който функционира обществото. Когато има назначение, когато се определя шеф на агенция, аз бих казала и министър, високи позиции, трябва да е ясно кой носи отговорност за предлагането на един такъв ръководител на съответното ведомство и по какви правила това се излъчва. По времето на предишни управления е имало много пъти грешки в тази посока. Ако обществото е наясно какви са критериите за заемането на една длъжност, публичността на цялата биография на този човек, то тогава смятам, че България ще изглежда по абсолютно различен начин. Последен въпрос. Ако не бъркам, 6 странички беше споразумението на Тройната коалиция. Само за сравнение, споразумението на германското правителство от 134 страници, това на белгийското правителство е 115 страници. Под какво споразумение ще сложите подписа си, госпожо Кунева? Ще сложите ли подписа си под споразумение от 6 или 10 странички? Не, въпросът е в броя на страниците. Това споразумение, за което говорите, белгийското, то изисква и допълнителен план за приложението. Така че ще бъде много повече от тези страници. Те виждат документите на нашите зрители в момента. Яснота, ясни приоритети. Аз си мечтая да има такъв раздел като правосъдие и икономика, защото ще даде много ясен сигнал за назначенията в администрацията, за обществените поръчки и да, нека да кажа на всички, които се радват на постигнатото по инфраструктурни проекти, че аз ще направя всичко възможно, за да може тези инфраструктурни проекти да продължат да се случват. Това беше един от приоритетите на ГЕРБ. В правосъдието на кабинета Бойко Борисов, Меглена Кунева, да или не? Откъде на къде цитирате? Нищо не цитирам. Това е хипотеза. Ама това са някакви неща, които се разхождат из пространството на слуховете. Какво се разхожда? Слуховете се разхождат. Аз смятам, че реформаторския блок от 5, само да ви кажа, че има от 5 лидери, 4 са с юридическо образование. Мога да ви гарантирам обаче нещо друго, че правосъдието и икономиката ще бъдат в фокуса на вниманието на реформаторския блок. Добре, благодаря ви за това интервю. Това беше Меглена Кунева.